Здравейте, днес ще ви покажа моите Лего Ninjago фигурки. Ще започна с тази. Тя не знам как се казва. На Сенсей Янг беше. Замъка на Сенсей Янг. Храма ли, замъка ли? Беше тя. Имам Ninjago, 2 меча и едно. Ето го единия меч. Ninjago-то е ето го. Сега ще покажа и другия. Ето го и другия меч. Не става на фокус, бе. Ето и го и лицето. Малко не се вижда, че очите й са сини на цвят. Ето го и аероострието. И тук има една карта, на другото няма. Явно защото е много голямо. Ето я и картинката. Тази с меча на Кай, Ninjago и ето ги мечовете. Ето тук. Тук явно тя води огъня. Тук Ninjago пише. То не пише никъде, бе. Нищо, като не знам името. А това забравих да покажа едно нещо. Тук. Кутията ето я. Отстрани. Ето я и нея. Тук пише какви бонус неща има. Има аероострието и Ninjago, това мечът е. И тук е обратното. Сложили са лепенка някаква. И ето тук се показва как да построиш. Ако имаш всичките нинджи, тези скейтборда на Джей. А сега ще ви покажа Кол от 5-ти сезон. Ето го и него. Малко е такъв един, дето не е като другите. Ето го и него. Фокус. Добре, вие знаете как изглежда Кол. Не става на фокус. Има 2 черни меча, както виждате на кутийката. И има един скейтборд. И има един скейтборд. Някакъв. И така. Дето е част от един дракон. Ако събереш ето го и него. Как се прави тук. Ето и тук. Кол. Това. Ето тук. Отзад е, когато се направи всичко, ако ги имаш 6 нинджи,
можеш да направиш един дракон на Джей. Ето го тук знака на Сенсей Ву. И тук е готово. Дано да ви е харесал клипа, дигнете палец и пишете коментари.